Здравейте, моите приятели! Чувствам се супер щастлив и привилегирован. Привилегирован, че отново сте тук в моя канал с мен. Добре дошли, ако ме познавате, аз съм Христо. Вече повече от година и половина съм фриленсър. И днес искам да ви споделя някои неща, които ми се искаше да знам преди да бъда фриленсър и да напусна работа. Така че ако мислите, че това ще е полезно за вас, останете за да ги чуете. Нека да започнем директно с това, от което всички вас ви интересува. Парите. Като цяло това е ясно, че човекът напусне работа, вече не получава сигурна и редовна заплата. Обаче, когато го усетиш от първо лице, е тогава някакси го разбираш наистина. Че като дойде 5-то число на месеца, няма ти ядат пари в банкова сметка, може и кеш, нали, you know. Изведнъж трябва човек да промени начина, по който гледа на парите и начина, по който гледа на доходите си. Няма такова нещо като редовен месечен доход. Не знаеш колко ще изкараш всеки месец. Разбира се, имаш някакъв ориентир, зависи колко си търсен, от началото не си въобще търсен. Може да направиш хикс пари, може да направиш 5 пъти хикс, може да направиш 0,5 пъти хикс, ако трябва. Също така, много неща отпадат, вече не си здраво осигурен, трябва сам да си плащаш осигуровките. Трябва само да мислиш за всички тия неща. Трябва да мислиш един куп административни глупости, които преди не са замислили, много сте дразнили и хората от счетоводството са вършили работата и ти не се занимавал с това. Трябва да правиш фактури, трябва да подписваш договори, трябва да мислиш някакви неща, да се застраховаш, да не те прецакат. Което е много важно. И това е нещо много важно, което би ви дал като съвет, ако почете да искате да бъдете фриленсър. Второто нещо, което е много интересно също, защото човек става фриленсър и си мисли, че вече работя колкото си искам, когато си поискам, няма да имам шеф. Само че реалността е малко по-различна, приятелю. Ти ще работиш най-вероятно, постоянно и по много. И ще искаш да го правиш, и ще търсиш и още да го правиш, докато не изпушиш. Просто това е твоята работа, това е твоята мисия, най-вероятно, щом си станал фриленсър, преследваш някаква страст, ще искаш да работиш повече. Това е едната причина, просто ще те кефи да работиш. Другата причина може да бъде, че гониш крайен срок, някой клиент те притиска, нещо искаш да правиш, не си пресметнал добре колко време ще ти отнеме някоя задача. Това е най-честото. Обикновено от опит ви го казвам. Ако смислите, че нещо ще ви отнеме хикс време, отделете си поне два пъти хикс време за него. Ако искате да го свършите като хората, а и да не е като хората, пак ще ви отнеме време. Ще срещнете трудности, ще забие компютъра, нещо ще стане и ще отнеме повече време. Това е най-честата причина. Така че най-вероятно ще работиш много повече, отколкото си мислил и когато искам е почти постоянно, особено в началото. Аз и преди не знаех кой ден сме, по принцип още от училище не знам кой ден от седмицата сме, обаче сега няма никакво значение. Събота, неделя, 10 сутринта, 10 вечерта, само да ви покажа колко часа снимам това видео. И все пак не забравяй, страстен фриленсър, че или бизнес предприемачо, че работата е работата, почивка е почивка. Ако искаме да работим повече, трябва да си почиваме, ако искаме да сме по-продуктивни, трябва да сме добре заредени, не се стресирайте твърде, много, живота е кратък. И парите, които изкарваш като фриленсър, не винаги са пряко свързани с това колко време работиш. Окей, само да го кажа. Третото нещо, което между другото някакси въобще не бях подготвен за него, е, че ти си фриленсър, можеш да работиш по много интересни проекти, можеш да имаш готини клиенти, но истината е, че доста от времето ще работиш сам със себе си. Особено с това. Значи аз исках да стана фриленсър, да се махна от офиса, станах батко и след 6 месеца пуснаха всички хоум офис с това COVID. Но какво да се прави? Особено с това COVID ще работиш много време сам със себе си. Зависи от естеството на работата ти, можеш да прекарваш време в обаждания и срещи по Zoom и бла бла бла. Но трябва да си готов, че понякога може да те обземе една самота. Особено пък ако си решил да пътуваш някъде и да работиш. Дори тук в България, дори да отидеш до някое село, на някоя къща или спа комплекс, да я знам, да си работиш оттам. Още повече пък тогава, нали, няма да имаш колеги, няма с кой да понякога си кажеш две тъпи приказки. Зависи дали живееш някой у вас, тогава понякога може да е добре, понякога не. Но си приготви, че може да ти стане самотно понякога. И въпреки, че ще прекарваш някакво време сам, също така ще прекарваш и време да комуникираш с всякакви хора. Ама честно ти казвам, всякакви хора.
CEO-та с огромно его, неориентирани маркетинг менеджери, хора с малък бизнес, хора с голям бизнес, хора, които знаят какво искат, хора, с които нямат представа какво искат. Всякакви хора, хора с висока култура, хора с ниска култура, всякакви хора. Трябва да си готов за това, имай го предвид. Това е много важно. Дали ти искаш да комуникираш с тия хора и как? Защото ако искаш да свършиш читава работа, ще трябва да го направиш. И може портфолиото ти е много добро, работата ти е блестяща, обаче хората, след като дойдат при теб, те остават и искат да работят с теб, заради това какъв човек си ти. Така че, естествено, понякога с някои хора просто чокапват, защото говорите на различни езици, живеете в различни светове. Но ако не обичаш да комуникираш с нови хора и въобще си по-интровертен, имай предвид, че ще ти се наложи да го правиш и трябва да ушлайваш ти умения. Колкото по-добре се справяш, толкова по-добре за теб и бизнеса ти. Знам, че звучи парадоксално с предния съвет, но е така. Това е много важно и не само, че трябва да комуникираш с тия хора, но ти трябва да ги изслушваш добре, за да разбереш те какво искат и какви нужди имат. Така че добри комуникационни умения са много важно качество за фриленсера. И все пак не забравяй, ако някой не те кефи и не искаш да си говори с него, ти затова си станал фриленсър човек. Можеш просто да му кажеш Sorry, Pitch, и да, понякога не го казваш, защото ти трябва парите или е много голям клиент. Честно казано, ако си склонен да откажеш заради това, повярвай ми, много често се случва, когато откажеш нещо, което не искаш, въпреки че е съблазнително, после да дойде нещо друго, което повече ще резонира. Така че имай си правилата и си ги следвай. Това е нещо, което научих за себе си като фриленсър в този период. 5 и пак свързано с хора. Не приемай нещата лично. Знам, че ти си разбираш от работата и си я вършиш добре и искаш всичко да е изпипано и направено. Знам, че си добър кинематограф и кадрите ти са като от филм на Уес Андерсън и клиента нищо не разбира и иска да го направи това някакво грозно и тъпо и странно. И ако може моето момче, от този да го хващаш, Христо, как беше, Христо ли? Нали, няма как, не го приемай лично, това не е спрямо теб, ти не си твоята работа винаги. Комуникирай. Опитай се да обясниш на човека защо трябва да бъде направено по начин, по който ти казваш, защо ти си експерт в тази област. И в крайна сметка имай предвид, че не винаги си прав, може клиентът ти също да е прав, може той да има много по-готини идеи, той разбира продукта и клиентите си много често много по-добре от теб. Така че имай го предвид, ако някой не ти харесва работата, не се депресирай, не приемай нещата лично, не винаги ще вършиш работата си по най-блестящия начин. Затова тук номер 6 е много важно. Перфекционизмът ще ти пречи. Знам, че ти много си цениш името и клиентите и искаш всичко да е перфектно. Обаче търсенето на перфектния резултат пречи на прогреса. То никога няма да стане нещо перфектно. И по-добре нещо да е направено и шиптато, отколкото да прекараш 15 000 пъти повече време и то пак да не стане перфектно. Защото по-добрата работа идва с повече работа, с повече опит, с повече грешки. Както някъде бях прочел пак в книга на Тим Ферис, професионалист е този, който е направил достатъчно грешки в конкретна сфера. Или нещо от този род беше, буквално сега го цитирам на спомен. Преди да ви кажа номер 7, между другото, ако някой се е зачудил защо тук има купчина с книги, те изглеждат повечето по еднакъв начин, то е защото те са три еднакви. И в моя инстаграм профил в момента има giveaway на ето тази книга на Тим Ферис. Казва се Tools of Titans. Може да спечелите тази книга. Две бройки може да спечелите. Едната за вас, другата за ваш приятел. Отидете в моя инстаграм. То е christo.creates и вижте как може да участвате. До 10 февруари ще продължи играта, ако гледате когато съм качил това видео. И нещо номер 7, което ми се искаше да знам преди да стана фриленсър. И то е, че това е най-якото нещо човек. Не знам колко ще продължи, не знам какво ще се случи, дали цял живот ще е така, дали ще започне някога работа за някой или ще пълно бизнес, Mad Stories, ще порасне по някакъв начин, въпреки че целта ми не е някакъв огромен гроут, както и да е, това е друга тема, но това е най-якото нещо човек. Всичките ти неща, които сега казах, да управляваш времето си сам, да управляваш парите си сам, да избираш с кого да работиш, въпреки че не винаги става, да избираш кога да почиваш, кога да работиш, въпреки че това не винаги става,
Всичко това обаче като стане е най-прекрасното нещо на света за хора, които избират свободата и искат да живеят по техните правила. Доколкото може, без да е в ущърп на обществото, а напротив да помагат на обществото. И може би ако са, зависи от зодията. Много зависи и наталната карта. Така че за някои хора това е най-якото нещо. Това беше много рискован и много теки избор, който направих, но не съжалявам. Така че надявам се, че тия неща, които до сега ви казах и на вас да са ви кореспондирали по някакъв начин, да са резонирали с вас. Кажете ми отдолу, какво мислите, вие фриленсър ли сте вече, искате ли да бъдете такъв, искате ли да ви дам още съвети от моя опит или от това, което съм преживял и мисля. И благодаря ви, че гледахте, това беше всичко от мен за този път. Надявам се да останете, да лайкнете това видео, може да го споделите с приятел, ако искате, или да се сабскрайбнете за моя канал, защото имам намерение да се видим с вас отново съвсем скоро. Чао!